И здравейте, да спомня, днеска ще играем Гаррис Мод. 4 минути ще бъде, колкото и това е клип. Така. Газ. Кой да ни излезе тук? Така. Мога да го вдигна. Така ти се вдига. Не е това банан. И да му хвърля на хвърля. Така. Вземи кръвчек. Забравих. Видяхте ли го? Направиха, че не го виждам. Тя го е! Не знам. Някъде е избягал да нас бъде. Избяга някъде е, Ленара. Тази жена мълчи за мотивите да задуши до смърт момченцето, чието тяло беше открито. Вече нацелих нищо. Необяснимата жестокост ни отведе при нея, за да питаме и за блудството с детето преди смъртта му. И за недоказаните подозрения, че стои зад убийствата и на други изчезнали. По време на процеса Маргарита прави няколко опита за подушане ще на кое лампа май. но експертите стигат само до Има две лампи, не е възможно. разстройство, което кара Гледам дали има. да се възприема като мъж. Така тя не е призната свобода, а за можеща да носи наказателна отговорност и получава души. Май биш тук с Право на замяна. да ти бакша на тя. Да излезе от затвора. Ето кой ще попадне сред нас. С възможност за нов живот или за нови брутални престъпления. Ти нещо го мятай се, аз не съм... Аз ще го поискам, не съм ти го дала. Това просто не е за игра. Ей, видяхте ли го е? Няма да купили. Том да кръв значи. Каза, правиш една грешка и след това цял живот умираш бавно. Да, знам, мъчително. Животната присъдата убива... Курва да е, бе, курва. Секунди. Майка им да е, бе. Чек. Бас хакера. Тежки периоди. Също трябва да ти е по-лесно. То знаеш колко трудно малко не да оцелиш с помпа. Там аз сега до 9 години. Не, вземе ти човек. С граната. Стои как беше. Аз случвам се една стая заключена. И тече чрез стени, ако имаш телевизор, гледаш. Пак някъде са криктини долу някъде. Почервам всяка на машини. Само да го видя човек, голяма награда ще измре. Само да го видя да се види, че се скри човек, аз пам на наградата. И ми вече плана човек. Вас човек е се скрил този. Знаеш, що ми взимат димач? Тя не мой. Чистова ли? О, има и нагоре. Ако има някой горе. Аз един път човек хвърлям някой на тъй тръма наведнъж човек. И беше един път, като играх, не съм снимал нищо. Но яко беше. Така сега ма и страх да хвърля, бе. Така. Видяхте ли? Как се хвърши играта? Да, ти си била много важна, когато си влезеш. 24 бях. Съзнавала ли си какво и как се случва? Не. Ма фак, къде си е? Те победиха. Това ще отмене и...